В днешното видео съм решила да ви споделя моята тайна, какво слагам в моето вълшебно шише. Първо слагам сока на един изцеден лимон. Добавям съвсем малко сода бикарбонат на върха на лъжичката. Така, защо правя това? Чудесен еликсир за пречистване на черния дроб и на лимфната система. След това слагам екстракт от бял трън и корена на глухач. Отново, това е за пречистване на черния дроб, което е изключително важно, и на жлъчката. След това добавям малко зиолайт. Какво е зиолайт? Това е за премахване на тежките метали в тялото, тъй като, ако искате, вярвайте, всички сме отрупани с тежки метали. В това шишенце антипаразитна тинктура. Ако не сте правили антипаразитен протокол, съветвам ви да го направите, защото абсолютно всички имаме паразити. След това добавям няколко капки метиленово синьо. Защо е метиленовото синьо? Много мощен антиоксидант и също така помага на митохондрията да работи по-добре, което е от изключителна важност. След това добавям ето тази кутийка креатин, което е много важно за енергия по време на тренировка. А специално в този микс тук, освен креатин, има и аминокиселини, има желязо, има и биотин, има и цинк. Изобщо чудесен продукт. Ако живеете в Америка, ви го препоръчвам да си го купите. Така ще разбъркам абсолютно всичко, което е тук в шишето. И след което ще взема Google. За какво е Google? Това е невероятна добавка, която много помага за кръвообращението, предпазване на сърцето и за намаляне на холестерола. Витамин B комплекс, коензим Q10. Абсолютно необходимо е, особено за сърцето. Значи това е един от най-важните компоненти за правилното сърцебиене, за кръвообращението, въобще и за предпазване на кръвоносните. И глутатион, което също е много мощен антиоксидант. Ако имате нужда от помощ с някакво ваше заболяване или някакви проблеми, които виждате на вашите кръвни изследвания, свържете се с мен и ще ви изготвя пълен протокол. Чао за сега!